брегове включва работи от последните 4 години, включая COVID-кризата, различни жанрове, различни посоки, но в крайна сметка ги обединява това заглавие, което смятам, че е най-удачно за този момент. Според мен, какво има на този брег ще разбира като стигна, но за мен е важно пътуването. Някой път се ражда за минути, някой път за седмици и месеци, някой път за години, по някой път въобще не се ражда. Аз експериментирам в много области и жанрове, и в живописта, и в рисунката, но като че ли в живописта маслото ми е най-любимо. Неизказано винаги има. При всяка работа има нещо неизказано. Според мен, ако кажеш всичко, работата вече престава да бъде любопитна, интересна. Посланията винаги са различни. И те винаги се усещат с сърцето, според мене. Посредством очите. Но изкуството има уникалната способност да предава емоции, чувства. А и така. И според мен всичко се усеща със сърцето. Въздуха не само има цвят. Във въздуха има много други неща. Във въздуха има и музика, и цвят, и мирис. Всичко има. Никога не правя планове какво ще рисувам или така, какво ми се иска. Сутринта, като стана, просто първото нещо, което ме накара да се замисля, вече е обект на моята следваща работа. Защото ако смятам от предния ден какво ще правя, то не става. Много често такива планове се сгромолясват още с първата чаша кафе. Не знам защо така става. Обикновено действам, и то последно време, интуитивно. Гледам да слушам сърцето си. Много-много да не мисля. И така, приемам рисуването като работа.
най-специалното нещо, което се случи на откриването, беше, че поканих един мой приятел, който е много специален за къщата на София, Тодор Николов от групата .bg, да посвири на откриването. А защо го поканих? Защото още предния ден, когато редихме изложбата, и Живко внася тази картина, която е зад мен. И аз я харесвам от първи момент, в който я виждам. Питам как се казва тая картина и той ми казва, ми тя по-специално се казва, защото аз съм я рисувал по вдъхновение на една песен, на една българска група. Картината се казва «Когато скалата се влюби в морето». И ми казва, ми това е на една българска група, ама ти не знам дали си чувал. Това е на групата .bg, песента се казва «Трева в морето» и аз отварям телефона, проверявам в Google кой е автора на текста и на песента от четиримата изпълнители на .bg. И разбирам, че това е на Тодор. Звъня веднага на Тодор и му казвам, Тодоре, тук чудеса отново се случват. По твоя песен има нарисувана прекрасна картина и ти всъщност трябва да дойдеш, за да изфириш песента, която е вдъхновила рисуването на тая картина. И той разбира се, че откликна веднага и се зарадва, дойде човека, посвири, раздаде се, което превърна атмосферата по съвсем различен начин, стана цялото откриване, цялото събитие. Още е много хубаво мина тая изложба. Ние имахме откупки на някои от картините, даже тази картина беше откупена преди откриването на изложбата. Просто една жена я видя преди да стане официалното откриване. Имахме и много други такива откупки. Всъщност днес, когато снимаме това интервю, ние вече сме променили оригиналната експозиция, защото трябваше да заменим някои платна, които вече заминаха за чужбина. Живко е прекрасен човек и много лесно се работи с хора като него. И това, което забелязвам аз в вече дългогодишната ми работа с различни творци от различното изкуство, колкото е по-талантлив един човек и колкото по-успешен в работата си, толкова по-лесно се работи с него, защото егото не играе такава роля, няма никакви претенции. Всичко се случва по един естествен начин и с една лекота, с едно доверие, с едно приятелско чувство и приятелска атмосфера, което се предава и на хората, които идват, което се предава въобще на цялото пространство. И всъщност е удоволствие да се работи с автори като Живко Желязков. Много съм щастлива, че успяхме да направим този проект. Това ми е един от любимите летни проекти и се надявам, че още много хора ще видят тези прекрасни картини. В къщата на София ние правим не само изложби, правим и концерти. Правили сме моноспектакли малки, правили сме много събития за деца, правим редовно представения на книги. Правим различни семинари. Тук всъщност е синтез на различните изкуства. То е не само галерия, то е център за изкуство и култура. И да не забравя да кажа за някои от хората, които не са идвали при нас. Мястото си носи своя дух, защото това е фамилната къща на голямата актриса Адриана Бодевска. Тя е живяла и починала тук. Признавам си, че аз също не знаех коя е тя, но част от мисията на къщата на София е да пази паметта, българската култура и да запознава младите хора с великите българи, които са оставили важна следа в историята. На времето в тази къща, тя е строена 30-те години, но когато тук е живяла Адриана Бодевска, тук се е събирала софийската бухема, наистина. Велики писатели, актьори, музиканти и всъщност аз по някакъв по-съвремен начин продължавам да правя тези срещи тук на това място. Просто мисля, че самото място носи този дух и самото място предразполага за такъв тип събития.
нещата са доста различни в България. Имал съм щастието да видя, макар и през ключалката, как стоят нещата извън България. За съжаление, тук нещата са много различни. И не знам дали ще се променят скоро. Съжалявам, но аз съм реалист. Винаги е въпрос на избор. Винаги можеш да хвърлиш всичко, да се откаеш и да хукнеш, да бягаш някъде другаде. Но това е въпрос на избор. Всеки е различен. Много от колегите се занимават с какво ли не, само и само да оцелеят те и семействата им, да свършат двата края, защото трябва да се живее. Въпрос на избор. Ако повече ценяхме паметта, ако повече ценяхме великата история, която сме имали, ако повече се бяхме учили от грешките или пък взимали вдъхновение от това, което са направили хората пред нас, вярвам, че живота ще бъде една идея по-добър. Но всъщност, мисля, че имаме още много да учим в тази посока. Ами ние сме вече почти 5 години, септември месец ще станат 5 години. Няма да крия, че е много трудно, особено във времената на COVID, на затваряния, на най-различни ограничения. Това е мой проект, който изцяло аз финансирам и изцяло влагам душата си и немалко средства, за да мога да го поддържам това място. Но всъщност любовта, която получавам и срещите, които се случват на тези места, това общуване на много високо ниво, срещата с различните видове изкуства, с супер талантливи и млади, и вече на по-зрява възраст, творци и хора, е толкова обогатяващо. И всъщност мястото, на което се намираме в този квартал, тук се оказва, че наистина живеят хора, много хора, които имат нужда от такова общуване и от такъв тип събития. И това ме мотивира да продължавам, колкото и да е трудно, да не спирам с нещата, с които се занимавам всъщност. Много исках да видя в оригинал, всъщност исках да притежавам дипломната работа на Репин в Ленинградската художествена академия, за която той получава златен медал. Това е работата Христос възкресява дъщерята на Иир, шефа на синагогата. Обаче това нямаше как да се случи и аз си я нарисувах. Много по-малък размер, естествено. Оригинал е около 2 на 3. Аз се направих и така. Нещо такова.